кратък анализ на последните неприятни събития. И понеже заговорихме за рицари, показване и така, най-добрият вариант да станете рицари на словото. Има си много начини за това. И следващите няколко минути, разбира се, ще обърнем лентата на 100 градуса, защото ще говорим за Академията за млади писатели Заешка дупка. Тя започва нов прием на млади таланти. Сега ще ви покажем едно кратко видео, за да можем междувременно да настаним следващите ни събеседници. Единият от тях е съвсем пряк участник и ментор в Академията, а другият ни млад събеседник, той е с голямо желание да стане бъдеща част от Академията. Ето видеото и се връщаме в студиото буквално след минута. Хубави кадри и ми е приятно да ви представя в студиото поетът, писателят и музиканта Петър Чухов и младата бъдеща участничка в Академията за млади писатели Заешка дупка Дара Върбанова. Здравейте, добро утро и добре дошли в студиото на Европа сутрин. Здрасти, добре заварили. Сега Академията започва поредният си пример. Вие сте важна част от тези занимания, които се осъществяват вътре, менторствате. Може би не е съвсем точната дума, ама и това е част също от заниманията ви, работите с млади хора. А пък Дара, здраве, на колко си години? На 15. На 15. И точно в тази категория сега господин Чухов започва приемът, нали, на младите желаещи да направят своя прощапулник и опит в писането в Академията, да? Приемът продължава до 22-ри, когато е официалното откриване всъщност на тази детска академия, в която ще се обучават деца от 9 до 16 години. Това е като част от по-голямата творческа академия Заешка дупка, която вече имаше няколко издания и също бързам да кажа, вече се открива и записването за есенния семестър, така да го наречем, който ще започне в края на септември всъщност. И тогава също ще има пак и детска академия, но да се фиксираме към това, което ще се случи сега. Да, значи... и да ни обясните с 2-3 изречения какво правите, как правите, кой може и как да се включи да участва и след това ще си поговорим с Дара. Да, всички, които имат така склонност към писането, могат да кандидатстват. Разбира се, има някаква селекция, но по-голямата част, разбира се, от децата, които притежават някакъв минимум, биха могли да вземат участие в тази академия. Аз лично ще преподавам поезия. Освен мен преподават Ирена Иванова, която е основател на академията, Мартин Колев и Диана Петрова. Мартин е автор на Софийски магьосници. Може би зрителите знаят. Това е един много популярен сред тинейджерите и не само роман, който има вече две части. Идеята в случая е да се насърчат младите хора да се развиват в тази насок. Да разберат, че имат потенциал да се срещнат с хора с опит като вас, да бъдат въвлечени. Нищо по-хубаво от това. Дара, откъде разбра за академията и откъде идва желанието ти да бъдеш част от нея? Ами, желанието винаги го имало. Аз пиша още от малка. Малка? Колко малка? Много малко, още преди да мога да пиша, диктувах на мама стихотворение. Какво да пише? Браво! Да. За академията разбрах от мама. Иначе аз следах страницата доста дълго, но веднага след пускането на поста във Фейсбук, мама ми съобщи за нея и час по-късно вече бях записала, тъй като знаех, че ще ми хареса там.
Да не омаловажаваме ролята на тати. Мамата е запознала с това, тати сигурно ще те заведе, да, за да кандидатстваш. Добре, ето и тази връзка. Какво очакваш, върху какво се спираш, какво искаш да научиш там, какво мислиш, че ще ти бъде полезно? Ами, отворена съм за нови неща. Мисля, че първо ще се знам за нови запознанства и също така, че ще науча много за писането, за моето творчество и за мен като цяло, защото творчеството е неразделна част от мен. Запозната ли си с стъпките, с програмата, защото ето сега господин Чухов тук може да ни разясни първа стъпка, млад писател, пък после други стъпки, нали така? Разбира се, значи основното в тази академия е все пак децата да разберат, че писането едновременно е игра и удоволствие, но освен това е едно сериозно занимание, което трябва да бъде така възпитавано. Не просто да разчитаме само на вдъхновението, ние трябва да го предизвикваме. Има начини за предизвикване на вдъхновението, как да развиваме наблюдателността си, да не изпускаме тези ежедневни чудеса, които са навсякъде около нас. Нали, това са един вид така дисциплиниране на този фантазмен хаос, който в децата все пак е в изобилие. И освен това, намиране на начини тази фантазия да се съхрани, да не угасне, когато човек се зрее и когато всъщност ежедневните, нали, ангажименти и проблеми доста силно започват да притискат, нали, всеки творчески настроен индивид. А с какво ще приемате сега желаящите да бъдат част от академията? Ще ги препитате, предполагам, по някакъв начин. Дара, ще те помолим, разбира се, ако ти е възможно и ако не си много предстена, аз виждам, че вече започна да се успокояваш и да свикваш с нашето студио, да си припомниш едно-две изречения или поне едно стихче, нещо твое, за да чуем, пък ето господин Чухов ще може да добие някаква представа предварително. И как, по какъв начин, господин Чухов, ще става това одобряване, селектирането? Все пак млади хора, хубаво е да повече да получат шанс. Освен това, на първите записали се, доколкото знам, ще има и бонус, нали, все пак. Ами, това всъщност вече е в миналото, защото ние сега от 22-ри започваме занятията. И всъщност това са някакви елементарни текстове, които ние все пак гледаме. И разбира се, и дори първите занятия ще бъдат на базата на текстове, които вече децата са написали, преди да започнем ние да им даваме различни упражнения, различни задачи. Така че, нали, все пак да имаме представа какви са възможностите на всеки един. Също така е много важно, аз лично държа на това да разбера кой какво е и чел и какво обича да чете. Ето, веднага, Дара, ти какво обичаш? Обичаш да пишеш, но това върви редом, да, ръка за ръка, страница до страница и с четенето. Да, обичам много да чета. Гледам да не се ограничавам с един жанр. Чета всякакви книги и на български автори. Да, на български автори, на чуждестранни. Чела съм Софийски магиосници на Мартин Колев. В момента чета Останица на Рене Карабаш и като цяло гледам да не се съсредоточавам в една сфера, защото мисля, че всяка книга ме на какво да ни научи. Предполагам, господин Чухов, че това, което човек чете, дава някакво отражение и върху неговото творчество. Разбира се, това е просто наистина възпитанието в четенето е на, нали, не само първа стъпка, това трябва да е един спътник четенето, непрекъснат, и четенето се възпитава цял живот. Тоест не може човек да каже, аз съм чел достатъчно. Знаете, има такива хора, които казват, чел съм аз на времето, какво има сега да чета, нищо ново. А това не е така, защото дори една и съща книга, когато бъде препрочитана в различна възраст, тя изглежда по различен начин. Преосмисля се така, по различен начин. Така че и четенето, и препрочитането са абсолютно важни, не само за твореца, и за всеки човек. И тук, понеже става въпрос за млади хора, много е важна и семейната среда. Ето тук ролята на мама и на тати в конкретния случай. Откъде се появи при теб това желание и към книгите? Ето ти ни спомена сама, в началото си диктувала, гледала си какво правят родителите ти вкъщи, някъде от другаде, по друг начин, или просто спомен такъв имаш ли? Винаги съм имала желание към книгите. Никой не ме е задължавал да чета. Просто аз сама подавах книгите на мама и
никой не ми е отдалечавал от това. Дори преди да мога да чета, наизюстявах детските си книжки, за да мога сама да си ги разказвам на себе си. И винаги съм имал желание да чета и сега повечето време свободно прекарвам в четене. И припомни ли си нещо твое сега, ако можеш да ни го споделиш? Да, ще ви кажа част от едно мое стихотворение. Чудесно. Заличавам с грим всяка черна точица, заличавам с усмивка всеки плач, заличавам с отличните си оценки това, че не знам нищо за живота. Заличавам себе си. Малко тъжничко, може би от тази тинейджърска възраст, сигурно продиктувано, няма да питам, обещавам, няма да дълбая там. Как се казва? Заличена. Заличена. Господин Чухов, един кратък коментар. Готова ли е почти вече за академията? Абсолютно. Ще се радвам, че ще работим заедно. Много ви благодаря, че бяхте наши събеседници. Успехи на двама ви. Хубаво бъдеще на теб. Мерси. Поздрави и на твоите родители. На вас са леко успешна и приятна работа с тези млади хора. Със сигурност това са умни и интелигентни деца. Абсолютно, да. Добре, благодаря ви, че ни гостувахте.